Опа. Опа. Напитал ли? Оп, и продължава да пикае. Да. И по краката. Откъде да взема това? Гришло, пикли, пишло. Пишло ли си, пикло ли си? Как си шурец? Така се опикава в физиономията. Това му е любимо ядене. Не знам, толкова да е жаден. Глупчето. Така ли бе? Ей! На тебе не усето ли ти е пълно? А? То заради това. Заради какво? Но тук заради глупавото падна. Още съм сложила там. И постоянно си го чистиме. След луечо. Обаче... Кой се намръщил, какво се случва, става?